Здравейте на всички! Аз съм Домайн 80 Pro BG. С мен е Йоан BG. Аз още не съм почнал канала си, но ще го почна скоро. Да, и после аз ще му рекламирам канала. Добре, Домайн 80 пускай. Чакай, че малко ме забива. Давай. Не ми забива. И хора, 7 арена съм. Дигнах се сам 7. На мен направо елексир колектора и мирора ми е в ръката направо. И на мен ми е в ръката мирора. 6, 5. Знаеш, при мен се бъгна, когато загах елексир колекторите, вместо да ми вземе 7 елексир, ми взе 6 елексир. Странно. Нали мега странното? Ама арената на Clash Royale не е симетрична. Нали, Ланчо, хич не е симетрична? Да. Арчер колите са много близо при стената. Уау, то се повтаря. Стрели зап, стрели зап, стрели зап. Нали? Ей, тук ще сложа елексир колектора този път. Да има повече място за повече елексир колектори. Запна ми един елексир колектор и остана малко. Ей тук фаля стрелите, където аз съм фалил стрелите. Ей тук. Антай. О, супер. Мирора и елексир колектора ми бяха в ръката. И на мен. Има още сънен дейт. Аз направих вече фабриката. И аз. Вече внимавай, че аз вече горния слой излагам. Добре ли, аз вече излагам горния слой? Точно стрелите изложих. Мирора ми в ръката, пуска го. Окей. Аз имам елексир колектор. Още един елексир колектор. Миналия път играта ни бъгна от толкова много елексир колектор. Помниш ли? Да, наистина. Направо чак ми излезе от играта. Малко несиметрично загам елексир колекторите му. И аз. Но това не е проблем. Все пак трябва да станат много. Извинявай, че ти ударих малко от елексир колектор. И без това стрелите много малко взимат демидж. Уби ме 3 елексир колектора, бе. Опа, сорта. С стрелите.
Трябва от другата страна да гледам еликсир колекторите, защото там намаляха. Чакай, забрави ли, че миньоните могат да унищожат еликсир колекторите, защото удрят отдалеч? Ей, тъй да ги убия. На мен малко... На мен много ми останаха даже. При мен още много остават, бе. При мен виж колко са. О, точно ти ги запнах. Не! Топи миньони! На мен също малко по малко ми свършват. И на мен. Тъй, че трябва малко... Това беше с челенджът. Мига якия челендж. Успяхме да го направим. Нали, Ламбеги? Да. Хора, внимавайте да много бъркате с другия Ламбеги. Да, де. Който е малко по-известен от него. Да. Чакай, аз ще спра видеото на пауза, хора. Хора, Friendly Battle за последно. За последно са правим Friendly Battle с нормалните ни декове. Да. Ето, даже ще ви покажа. И хора, седма арена съм найс. Имам Ice Wizard. Ей, защо го пуснах Ice Wizard там, бе? Но Wizard е с прай. Балона няма да удари веднъж. Йоане, балона не ти удари нито веднъж. Това торнадо, знаеш, че беше тъпо. Защото пак ти взимам демидж от кулата. Готов ли си? Чакай. Спарта! Спарта! Бат! Така и Wizard. Тук Wizard. Бързо ще убим балона с Ice и Wizard. Ето. Ха-ха, не ми уби Хога. Ама ти имаш... Ей, че нямам скелетон арми. Не имам. Трол. Тролнахте. Казвам, че нямам, а пък имам. Знам, че ще пуснеш балон. Как предвидих, че ще пуснеш балон? Нали как предвидих, че ще пуснеш балона? Поне една кола ме остави да... Аз ще се защитавам живота си, така. Не! Тъпи скелетони! Окей, дам ти една кола. Но аз ще взема и другата. Ама времето няма да ти стигне, нали знаеш? Ей, тук ще пусна скелетон арми, ще убият. What? Кото ти остана 1600. Спарта! Wizard! Айде! Хубав ли е моя дек, Йоанчо? Да. Много съм добър с него. Трябва да ми го кажеш. Да викам ти дека запиши.
Пиши го тук. Чакайте, хора. И това ще е всичко, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. В коментарите пишете дали беше добре предизвикателство. И казвайте други предизвикателства. Например Скелетон дек срещу Гоблин дек или други работи. И чао! Хора, за майно 70. Да. Искаш ли един път да направим един опит, нали, дек с огледалци, електроинектор и дека, защото един човек беше направил тъй, че нали, електроинекторите да му пускат по пейки. Елексир колектори да пускат пеки, вау. Нали, много направи този човек обаче. Някой път ще направим и тъй, хората сигурно ще харесат клипа. Ще харесат и този клип, разбира се. Айде, чао, хора. Запиши си дека. Чакай.